Нещо, усещам, че след малко ще щупя нещо. На къде съм? Направи цяло Миколка, къде си, бе? Защо се държа себе си, бе? Това ни тъпото нещо, бе! А тъпко ток мръсе, хващам се за главата, човек, и не мога да я пусна. Наплюх си монитора, майка ти! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на играта SOS Ops, където аз и монстъра ще минаваме новото DLC, което, както виждате, включва нови мисии. По-скоро една. Не знам защо е за множествено число. Като, както виждате, ще трябва да преминаваме през водни предизвикателства. Освен това имаме нови скинове и нови превозни средства. Надявам се вие да сте готови за този епизод, защото ние определено не сме. Ако искате още на играта, когато пускат нови неща в нея, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме! Ей, как ми изчака, за да се прозява тука? Нали? Благодаря, че го оцени. Влизай! Аз вече съм си топнал дупето в басейна, зад мен някаква капибарка подскача. Ей, ти на шезлонга. Аф, какво съм аз? Не знам. Жена, пеперуда и военен едновременно. Брат, ти си... Пусни ме, бе. Ужас. Пусни ме да се оправя. Избираме новата мисия. Къде са ми дрехите? Искам гардероб. Ние трябва да го минем с златни звезди, за да си отключим новите дрехи. Добре, аз ще си взема... Това, само че може ли да съм без тази шапка? Че не мога да плувам. В къщата на инфлуенсерите бях с синя лента, защото съм от синия отбор. Само че тук има само червена лента. Еми, добре, нека бъде червената тогава. Избираме това. Okay. И монстъра лефтна. You have not purchased the DLC of the mission that is currently running on the server. Айде. Айде. Аз нямам пари да продавам, бе. Ей, то тук ще ми изхарчи парите. Съжалявам. Ще ви седим едва лева на Васко. Виж, това не го приемай като подарък за мене, го приеми като подарък за теб, защото ще мога да участвам в три пъти. Я си тръгвай. Добре, айде чао. Не, бе! Чакай, трябва да вкараме кремвирша в дупката някакси. Аз ще вкарам моя кремвирш в друга дупка. Една твоя дупка. И на те. Ооо! Видях си колата, която ще карам. Защо ти имаш към нея? Там. А те бах ти наглия хот-дог. Майко. Пусни се! Ще му отрепеш, ти си ме хванал, бе, дебил! Пусни се! Ама ти си ме хванал! И нивото пусне и всичко! Остана! Майко мила, чакай, стой сега, стой! Така, хайде, монстре, нашата цел е да го минем. Човек паза носа. Но не и ти, първи чекпоинт. Така, ооо. Айде. Айде, той излетя. Уау! Леле, майко! И аз се съкнах, да, влязох в дупката, ама... Добре. Това няма да бъде много лесно да се. А не е лесно по никакъв, в никакъв случай. Като три звезди, само че аз съм добър и сега ще го мина. Добре, намерих муцаката. Оп. Не! Не! Не мога да се кача, Васе! Не! Помощ! Помощ, хвани ме! Умрях. Аз го направих. Чакай ме. То няма чекпоинт обаче тука. Изчакай ме. Пробай се през дупките, аз го минах без дупките. Ти не можеш да ходиш! Та игра не е като хюмана. Да, знам, по-трудно. Тя е много по-сложно. Опа, опа, опа! Ей, как се размина? Не ми платите кремвирша, ей! Право. Ми, можеш, ама... Абе. What? Читър мръсен. Така, аз съм първи. Чакай! What? О, не. Сега съм аз. Сега знаеш ли, че май ще ме респауне най-отзад? О, не! Внимавай да не направиш чекпоинта само. Оле-ле.
Добре, това ще бъде наистина доста по-трудно. Това се просто го скучи буквално. Така да е интересно. Да, ме дигнеш. Така, е как да те вдигна, не знам как се вдига. Така, тръгвам. What? Мале, ама то така било много лесно. Давай ти се. Къде си? На чекпоинта съм, взех го. Добре. Добре. Браво. Оп. Вдигни се. Дръж. Дръж то скрендърш. Е, дръж да. Внимавай. Ок. Чакай, бе. Сега ще изпляска. Харчетата не ти стигат. Качвай се, качвай се, качвай се. Качвай се. Бе, чакай, речичката ми не се е хвана около. А, добре, хвана се, хвана се. О, изчакай. Давай сега. Още един път трябва да изчакам. Аре, де. Фак. Ето, качих се. Давай. Абе, обърни се, айде. Давай. Стой, хващам те. Хващам. О, крекаш. Чакай, така ще направя. Готово. Хварах те, хварах те, хварах те, хварах. Айде, чекпоинт. А, така. А, това сигурно ни засилва. От това се хлъзга. Трябва да отскочим на топките. Добре, отскочихме. Така. Айде на следващото. Не мога да скачам тук. Леле, чакай, чакай, чакай. Ще изчакам, че тук е лошо за 2 метра. А, моля. Чакам да го минеш. Въй, ама то много лесно се скача. То много ни засилва. Добре, давай ти си. Е, да. Опалянка. Добре, Упс. Браво. Така. Ся. Оп. Добре, аз го направих, аз го направих, аз го направих. Леле! Не го направих. Това ме бъгна. А, потъна. То потъна. Кое потъна? Бутончето ли? Да. Еми, явно е потъващо бутонче. Така. Оп. Добре, хванах се. Почти го минах, ама не, не иска да... Абе, това ме бъгва! Това трябва да го направя на ръж. Не мога да те чакам. Какво направи? Отскочих от перката и се метнах чак на края. Да, и аз направих същото между другото. Чакам те. Нямам думи. Нямам думи просто. Мале, тръгнах по... Възможно най... главата. Ще си щупя чашата от главата след малко. Тегли. Да. Добре. Да. А така. Добре. И давай. Напред и нагоре. Аз хванах. Аре бе. Чакай. Герего. Чакай бе. Мале, това наистина има още доста напред. Така. Айде давай О, натам. Не. Имаме проблем с вас. Чакай, трябва да отстрани да мина. Краченцата ми, брат. Краченцата ми. Добре, аз съм на това. Оп! Леле, такива битки искам и ръла. Много искам да отида на такива битки и ръла. Мале, сега ще ме... Не! Монстъре! Чакай, че съм още на това заклещен, бе, човек. Помощ! Лошо ми е! Добре, качих се. Сега какво да направим? И аз излязох. Ами аз съм на чекпоинт, идвай тука, чакам те. Добре. То се преби на първото. Добре, чай се кача. Давай, айде. Се. Психопат. Сега ме въртя, бе, лошо ми стана. И на мене ми стана лошо. А, спри, бе. Айде, бе. Ти часа по-късно, май няма да го направиш. Трябва на другата страна да се таковам. Човек, ще повърна още малко, ако те погледам. Така, фанах се хубаво на това. Мале, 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 следващото какво е скандално. Ай, минавай! Не мога заради въртенето да го мина, бе. Човек, ще скоча да направя чекпоинта, не мога да те чакам. Ето, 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 ето. Той е октопод ми е познат от някъде. Така. Оле, не заклирах се в тебе. Твоя чар ме омая. На къде съм? Аха. Това как ме плясна по газето. Малко копти, че не са добавили някаква музичка за фон. Има музичка, ти си я изключил просто. А, явно е досадна. Добре, ясно. Стига е! Качи се! Айде бе, човек, имаш още две, какво ще те правя? Ще взема чекпоинта, не мога да те чакам. Той е умря. Нали?
Как е възможно чай да тук да ме пускаш, бе? Добре, аз си взимам чекпоинта. Добре, взимай го, не ми си играй без това, това нещо. Не, искам да го минеш! Минавай го! Без да се самоубиваш. Не може то да ме респава чак до тука. Може, може. То това ма чара. Никой не му ме духне, бе, брат! Даро те върне отзад. Йес! Трябва да го минеш! Чекпоинтите за всеки по-отделно. Много добре, много добре. Радвам се, че са го направили така. Е, гледай как се схвана моя, бе, Абдал. Ох, аз мога да поспя малко. Не там, не там! Лък, бе! Това е, леле! Къде си, бе? Къде да съм? Къде мога да съм? Къде може да съм друга, не освен в смъртта? Така. Добре. Господин Хотдог, справяш се чудесно. Ох, как те пляска. Така, внимавай. Ела! Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Ти пък ще кажеш. Така. What? Леле, добре, това беше епик, това беше епик. А, монстър, това се хлъзга. А, не. Ай, майка ти! Защо имам цепка на ход догол долу? Това те питах, защо имаш... такова на дупето. Това ме шибна толкова силно, че умрях. Да, това убива като те плясне силно. Падна във водата, заради това само умрях, мамка ти! Готово, не ходи напред, назад. Добре, готов съм. Тук съм. И сега това е хлъзгаво. Така че... А то, защото се потапям и не мога да скоча. О, добре. Ще го направим по дългият, но по-сигурен път. Също с тебе. Я чакай малко. Как го направи бавно? Държеш се ли? Да, хващам се за тези. И... чекпоинт! Така, да видиме. Абе, не на това, бе! Аз на другото скочих, ама добре. Мисля, че беше по-лесно. Защото тук имаш повече завой и по-резки. Айде! Стига си коти газове! Защо твъркваш? Боже господи. Давай, че мотора пада! Добре, направи го. Няма какво да провалиш. Опс. Така, браво. Ай, сега на люките. О! Как умря? Това го чух. Герой ми не се хвана. Тук имам... Какво трябва да направя, се виждам. Малко. А! Това що не ме изстреля? Нямам думи. Моя не може да се хване за люката, бе, човек. То не трябва да се хващаш за люката, бе, човек. А, какво трябва да направя? Ми нищо, просто скочи върху нея. Прескочих я този път. What? Ха, иде, бе, брат. Спомнят. Добре! Се смятам веднага. Къде си? Аз ли? Правя го тука. Няма че не видях. Така, гледаме те. Мале, едва ме стигна. Това е трудно между другото. Трябва да скачаш преди това. Преди скоковете? Да, и се цели на рампата. Казах ти. Така е, е бързе. Не ме отписвай толкова бързо. Взех чекпоинта. Добре, ударих се в него. Така. Обана, тук съм. Айде, кремвирш! Аз не те отписвам, ама... Звездите ни се отписват, една по една. Добре, да. Качи се. Така, давай към следващото. Имаш още цели три такива. А, потал такъв, защото скачвам и затова не мога да го направя, що ме лъжиш, бе. Аз скачам и го правя, не те лъжа. Ще видиш, че са скачани и правени. Мали, то още колко има до финала. Честито 45 минутно видео. Защо, бе? Тот ме лъжиш. Лазиш. Кренниш. Вижте ли сте? Гейтя как няма излети. Чо ме лъжиш? Не, е, сами как се прави? Да, ме лъжате. Добре. Аз май ще полегна да поспия. Добре са. Къде го скачаш, е? Как скачаш? Просто скачам. Къде скачаш, бе? Не знам, бе, просто го усещам.
Аз не усещам панишка. Да усещаш. Браво бе! Мамин сладък! Браво бе! Тама да пари човек. Сега ще люшкаме. Люш? Мали, мали, мали. Една звезда, хора, една звезда. Мой бе. Имаме проблем. Да, че си слаб. Добре, добре, добре! Ай, качи го то с чупен крак, бе! Ти ще е люшно още един път. Имаш още два скока, внимавай! Така! Последен скок! Трябва да удариш чекпоинта! Независимо дали ще го направиш или не. Просто го чукни. Ако не, аз ще чукна теб. Засили се хубаво. Така! Ти си? Айде! Браво, бе! Бак, чибаняк си. Мисля, че няма никога повече да взема този хот-дог скин. Мисля, че никога повече няма да те поканя тук. Така, айде! В дупката, в дупката. Ще правя без това ниво? В дупката. Така. Проблем сега. Искам... Мале, те из... Разкарай се, бе! Тебе лак! То ти ме спъна! Значи, по посока на движението е по-добре. Да. Оп, оп. Щото по-малко скачаме. Така. Давай! Подхлъзнах се! Айде, бе! Ти си колкото дупката, брат! Не знам как... Това ми е трудно. Давай! Ай ся! Мале, това те поет. Брат, как ще падна на дръпчето е? Нещо, усещам, че след малко ще щупя нещо. Добре, значи за да вземе една звезда, просто трябва да го минем. За неопределено време, което така и ще бъде. Давай сега, внимателно. Бате... Аз го направих! Направил си ми сандвича, бе. Правиш центъра. Добре, стигнах до някъде! До остров! А, то не трябва да съм на острова обаче. Гадем. Гадем. Спамвай, Васе! Чакай, бе. Оп, направи го! Айде, бе! Как го направи, бе? Тайна. Ох, айде сега, пак се почна с чакането. Та игра е отвратителна. Кимам фофлат е 10 пъти по-добро нещо. Е, оттам се засили. Чакай, чакай! Давай! Оп! Е, така го направих аз, е, така го направих аз. Това какво е сега? Аха. Мост. Не го направих. Ей, ти ще направиш нещо преди мен? Не. Буквално съм това ще да го направя, ако виждах какво се случваше. Но хот-дога ми е 3 метра и не мога да видя. Аз го... Май направих. Само трябва ръката, ръката, ръката. Добре, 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 горе съм, горе съм, горе съм. И оу, това дори не е финиша. Абе, Васе, бе! Кажи, бе! Кво направи, бе? Нищо... Аз не виждам от, дълга, от дългата си глава, нищо не виждам. Кво да направя? Ти си избрат аз глава. Бе, брат, аре стига да ми върже просто да правилното ми време да го нацеля, бе. Кво става са? Защо трябва да мале, го гледам? Ще ти дам два средни пръста, обещавам ти. Ма нема да спра да го гледам, нема да стане! Разбираш ли, ще ме нацели на рандом, когато аз преценя. Още не сме стигнали дори до количките. Хвани сега така и сега си стреляй. Браво бе! Дупедав, не падай! Не падай, казах! Айка топка бе! А така, браво. Идвай сега на летенето. Така... Оле-ле, това сега ще бъде трудно. Чакай бе, чакай бе! Беше трудно, бе. Потъва, бе! Защо ми стъпи на пръчката? Проблем сега обаче. Не бе! Ей, свиня такава! Ти, какво правиш и чакаш, бе? Що ги гледаш като някакъв умрел так? Обмислям плана си! Играй, вика. Ето, играя. Защо ме засили толкова за много? Не разбрах сега. Бате... Така! Направих го! Аз съм господ! Така, тука съм. Тука съм. Време е да се посмеем на монстъра.
чекпоинт. И тук трябва да караме колички. Чакам те. Аз го... Не, без такива работи. Я, без да псуваш. Аз го направих на ръж. Буквално съм по-бърз. Аз се опитвам да направя, хайде. Правиш бе. Мале, как скача. Правиш. На къде съм? Ей, сега ще разбереш. На къде съм? Направи цяло Миколка, къде си бе? Не виждам къде е финала на това. Оле, умря ли? Май, не виждам. Аха, видяхте при количките ми. Така кажи бе. Е, то не се вижда може би. Аре, че ще потъне бутончето. Ръчичката ми! Хай, потъне. Защо се държа себе си, бе? Твани тъпото нещо, бе! А тъпко ток мръсен. Хващам се за главата, човек, и не мога да я пусна. Напрух си монитора, майка ти. Аз се напикая се малко от смях. Оле, Боже Господи, оле, Боже Господи. Колко не дека. Сега чу на толкова, дек ме бута и ще се воза на него. О, припадам. Гири го, гири, какво правиш? Деги, деги читва! Леле, той го направи! Леле, той го направи, не мога да повярвам. Така, ай. Аз имам тази кола. И ще... А ти се телепортна. Ти се телепортна. Добре. Катастрофирах в началото. Уоу! Леле! Леле, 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 яс! Заминах. Катастрофа. Виж ми хот-дога, виж ми колко ми стърчи хот-дога от колата. А, колата ме уби, what? Тук що стана ПТП от мене си? Тъпо за тебе. Стой ся. Как да се качу, бе? Добре. Карам с главата назад, моля. Така, тук трябва брат, да се... Брат, моля, пада от колата, как да остана в колата? Искам да съм вътре в колата. Еми, аз това се опитвам да направя, ама... Леле, много трудно се... Але, той има дупки. Оле, минах! Токио Дрифт! Човек! Това е скандално! Леле, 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 леле. Направи ли го ти? Не, не си. Аз го минах! Не! Минах го цялото и паднах! На старт. Не бе! Не бе! Ева ти състезание! Оп, стънче малко. Пич, качи се отзад! Щото хванеш и вуара, директно тръгваш. Не в моята, бе! Добре. Я карай. Тръгвай. А, не спаунаме. Да, толкова и те... Съм убийца да го направя. Е, няма! Игро! Тръгвай. Бе, изчакай там, но след скока изчакай тогава. Добре, не след скока да чакам. Само да не ме изтресеш. Мисля, че това е автоматична победа за мен. Не, не сме почнали дори състезанието. Ами аре ла! И мене, аз опитам да те настигна. А, качих се в колата, най-накрая се качих в колата, айде бе. О, да не повярва Господ. Айде бе! Чакай бе, пътувам. Айде, че героя ми се друса тука. Кво правиш бе? Добре, спри, спирачка! Спирачка бе! Ма те карай просто. Не мога да се губя с тебе. Оле, Боже Господи. Ти не може да караш. Ага, може би моя, ако беше в колата, ще я да мога. Ей, моя не е в колата. Не знам как ме биеш на състезания в GTA. Пак общо има, значи тя не трябва да гледам Геромире. Какво правиш? Ти читна! Как, какво? Ти читна. Знаеш, към аз също смешно. Героя ми, какво? Героя ми умря? Лад от нищото? Това не е честно, аз го направих. Не си го направил. Направих го. Не си го направил. Няма да го читнеш. Няма да го читнеш. Хеликоптер. Не, не, тя. Виждам. Добре, ама... Още го читнах. О, мага. Чакай, чакай. Пак ще го направя това. Абе, стига си читвал, бе. Не, бе, не, бе, не, бе, не, тя някак не го читна. Много е добро. Мали, лей. Абе, ти знаеш, че майната... Знаеш, че май напред трябва да продължим с колата до чекпоинта. Защото иначе героите ни умират. Не! Трябва да сме задължително с колата ли? Добре, сега, моля ти се.
А, да, с колата трябва да продължим напред, с колата! То натам продължава с това. Я. Мале. Мале, това си е трудно. Мале! Човек, те са изкопирали GTA! God damn! А, нищо общо с GTA. GTA 10 пъти по-лесна. Моля ти се, кажи ми, че се задържа. Моля ти се, качи се. Не, кола, моля ти се, качи се! Аре, де! Ще намеря спала директно в кола. Ако ме го правиш, ще да съм го наминал вече. Аре, де, буклук такъв! А, това ще е трудно. Аз знам как да мина до там, ама искам да стигна до знака. Героят ти е... Героят ти ще бъде много добре да бъде в колата, защото там ще ти пречи абсолютно... Няма такава опция да влезе в колата. Така, айде. Той държи наобратно, той е седнал наопаки, бе, човек. Ето бе, не си ли в колата? Какво правиш, бе? Брат. Ой. Карай. И внимавай. Така, ето, смут. Къде си? Ама не извън пистата, ако обичаш. Опа, как, извиняй, много да те пита, как завиваш? Сериозен съм. Аз в момента, който цъкна леко завой, дори да не се движа, просто колата се обръща. А... Добре, това го изкарах. Така... И сега, най-трудната част. Направих я! Моя умря, като скочих. Не трябва да излизаш от колата, иначе умираш. Не мога да не изляза, той не мога да седи в колата, той пада от нея. Добре! Кво е това, бе? Не! Не знаех, че тук имаш Иван кораб! Край. Откачвам. Аз съм на стопа, как да го мина стопа? А, с колата продължаваш напред. Леко ли да скоча, бързо ли да скоча? Леко. То не се скача, то трябва да караш по него. Али? Не бе, аз не мога да стигна до стопа. А, е лекичко се скача, не с много газ. Добре, там съм, Саши маневрирам. Изчакаме, ако искаш идвам. Чакам те. Че напред има нещо. Аз не мога да си вкарам героичето вътре в колата в момента. Е, да, не мога да го вкараш. Пусни ме да мина пред теб обаче. Е, окей да? Чакам те тука. Той има героя извън колата. Оп. Жив си, нали? Жив си. Давай. Чакай да мръднам, давай. Нагласи се. Ти си. Внимавай, че е гадно. Аре не, по-бързо, че падам! Бах ти бавня. Гле, той с 10 гумина. Така, давай, по тази линия трябва напред добре, ти дай, с газ. Мене... Разбирам те, добре. Трябва да оцелиш обаче перфектно, защото... С газ, че ще паднеш, бе! Кво правиш? Боже, нацелвам я още. И веднага спира след това. Спейсът ти е ръчна. Набирай, а че го знаеш, що не ми го казвам сега? Е, как така? Как така? Не знаеш, че спейсът ти е ръчна. Не съм пробвал, защото си викам, че в тази игра няма такива бонуси. Така. Айде! Така, стой! И сега да, сега го минаваме просто. Това е лесно. Стой! Бавно! Монстре, ще пребия. Изчакай ме, тук е важно! Тук трябва кораба! Кораба трябва да се е разкарал и трябва да скочиш. Ей, тоя гаден кораб, дето преди го търбуших. Добре, кажи, да те направо тръгна след тебе. Добре, изчакай само да се мръдне. Така... Еми... Мале... Ти мина. Добре, мина го, така е добре. Ама аз... Ват, човек, страх, бе! Добре, чакай. Ей сега, да се мръдне и газ. Какво правиш, бе? Ти оттам ли ще минеш? Добре, аз от другата страна. Взех го. Взех чекпоинт. Дан. Добре, данке, идвам и аз. Аре бе, ще има ния чекпоинт! То не, то... Бе, значи аз за това не съм могъл да го мина, защото е... Разгеле! Така. Чакай, тура една награда, за това че го мина. Ето има джетове. Чакай! Аре бе, пич! Не виждам от хот-дога. О, добре. Давай на джета. Опа! Айде!
А трябва да минем през кръга. Ела. Засили се. Той е на там пистата. Опа! От първия път, леле! Тука како знаеш какво има? Леле! Монстър е? А тук ще бъде гадно. Чакай, сега го скачам. Ето го психопата. Гледай как. Вум! Вум! Защо летя? Сега ще видиш. Защо съм обратно? Леле, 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 минах го добре. Аааа, следващия донат се върти и той. Да, се изчакаме, моля. Е, чакам те. Ще го оцеля ли? Ще го оцеля... Аз не го минах. Върваме в началото. Добре, тук съм. Той се вър... Той е въртящ се донат. Да, изчакаме, ако искаш. Добре, чакам те на въртящия донат. Така. Тръгвам по-бързо този път. Знам пътя. Добре, тук съм почти. Това ще го мина на ръж. Леле, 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 леле. А. Айде, ти си наобратно най-накрая. Спокойно, бе. Добре. Къде си, бе? Късам. Стой. Давай, ай, тръгвай. Перфектно ще го нацеля. То тук е на късмет, ага. Да. Бах ти! О! Добре, и аз го минах, стой. Малко по читърски начин, аз не влязох в дупката. Добре, насам сме. А, има водовъртежи, внимай. Да. О! Ще ме засмучи ли? Не пробвай. Е, няма да пробвам. Бате! Той то джет седи повече под вода, отколкото... Това е на следващия скок съм, чакам те. Идвам, аз карам по пясъка, не питай! Аз минах по пясъка. Добре, скачам. И то ли се върти? Нали знаеш, че ако не го оцелиш, умираш? Оп! What? Ти си бах ти вързалия. А, най-накрая, мъкни. Не го ли го пусти? Е, вързал си, какво? Имаме проблем, Василе. Джета ми е застана вертикално. Добре, тука съм, тука съм, тука съм, идвам. Отпусни. Ето бе, ето готов си. Пусни, бе. Не мога да се изправя. Ай, справи се. Ето бе, давай напред. Ето го към края. Тука вече ги слизаме. Ка. Айде, към финиша. Браво, бе. И аз. Презасилихме. Но нищо, GG. Няма насам. Е, фърлих се. Има ли нещо? Няма нищо. А, вече мога да плувам. Вече не умирам. Аз мисля, че нивото беше брутално. Да, за, добро беше. За 13 минути ще бъде наистина много трудно да се мине обаче. Еми чат, вие ако желаете още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.